тъй като съм загряла на клипове, да ви покажа рокля с лимони, тотален хит от миналата година. Роклята е изработена от 100% памук, с свободна кройка. Кройката е трапецовидна, деколтето е V-образно, а ръкава е отворен в горната част. Ръкава е достатъчно широк, така че да може да влезе бицепс до 55 см. Това, което държа, е размер 4 пъти XL. Той е подходящ за гръдна 148 см и ханш 165 см. В предната си част е дълга 115 см, а в задната част е дълга 123 см. Това е същата рокля, но в размер 3 пъти XL. Ето така ще ги наложа, за да видите разликата между размерите. Разликата между размерите е 10 см в обиколка. Т.е. 3 пъти XL е подходящ за гръдна обиколка до 138 см и ханш до 158 см. Дължината в предната част отново е 113 см, а отзад е 123 см. Това е 100% памук, което означава, че има лека свиваемост, т.е. около 1-2 см тези рокли ще се скъсят след пране. Ако желаете и други такива свежи рокли, последвайте ме.